Днес ще ви покажа как се колтучи. Ето виждате го къде е гроздът. Това е като копелче. Устранявате го. Оставяте една шунка, 2 шунки, 3 шунки и на четвъртата режете. Ето така. Отгоре се пререзва. Ето. Виждате го. Това е колтук между листата. Виждате как е основното и това. Това е колтук, отрязвате го. Ето, виждате тук. Ето. Виждате грозда къде е. Ето. Виждате го. Грозда. И ето го грозда. Оставяте една, две и на третата отрязвате.